Добре дошли в третия урок на модул 5, където ще изследваме основните умения и нагласи, които насърчават креативността в предприемачеството. Докато техниките и методите са важни, вашето мислене и подход играят също толкова ключова роля в отключването на вашия творчески потенциал. Нека започнем с любознателността, основата на творческото мислене. Алберт Айнщайн веднъж казва: "Нямам специални таланти. Просто съм страстно любознателен." Любознателността ни подтиква да изследваме, задаваме въпроси и откриваме. Всичко това са основни елементи на творческия процес. Ето практични начини да развивате любознателност в своето предприемаческо пътешествие. Първият начин е да задавате въпроси. Превърнете го в навик да питате защо. И какво ако? Предизвиквайте предположения и общоприети разбирания във вашата индустрия. Второ, станете наблюдател. Обръщайте внимание на детайли във вашата среда, в поведението на клиентите и пазарните тенденции, които други може да пропуснат. Следва обменът на идеи. Излагайте себе си на разнообразни области от знанието. Четете широко в различни дисциплини, посещавайте разнообразни събития и се свързвайте с хора от различен произход. Четвъртият начин е да водите дневник на учудването. Записвайте неща, които ви изненадват, интригуват или объркват. Тези наблюдения стават семена за творчески идеи. Накрая, практикувайте мислене на начинаещ. Подхождайте към познати ситуации така, сякаш ги преживявате за първи път, без предварителни представи. Сега, нека поговорим за поемането на риск. Креативността изисква да навлизаме в непознатото и да сме готови да се провалим. Въпреки това, предприемаческото поемане на риск не е безразсъдство, а премерена смелост. Ето как да развиете здравословни нагласи към поемане на риск. Първо, започнете с малко. Започнете с нискорискови творчески експерименти, за да развиете постепенно своя толеранс към риска. Второ, променете начина, по който възприемате провала. Вижте провалите като ценни възможности за учене, а не като лични недостатъци. Питайте: какво мога да науча от това след неуспех? Трето, анализирайте рисковете. Разделете големите рискове на части и оценете всяка част по-отделно. Какво е най-лошото, което може да се случи? Колко вероятно е? Какво можете да направите, за да го смекчите? Четвърто, създайте защитни механизми. Когато е възможно, имайте резервни планове, които ви позволяват да поемате творчески рискове, като ограничавате потенциалните негативи. Пето, празнувайте смелостта. Признавайте и награждавайте себе си и членовете на екипа за това, че поемат обмислени рискове, независимо от резултата. Сега нека разгледаме колаборативната креативност. Макар често да мислим за креативността като индивидуално усилие, някои от най-иновативните идеи се раждат от ефективно сътрудничество. Предприемачеството често изисква използване на творческия потенциал на екипите. Ето подходи за насърчаване на колаборативна креативност. Първият подход е изграждане на разнообразни екипи. Събирайте хора с различен произход, експертиза, стилове на мислене и перспективи. След това създайте психологическа безопасност. Трябва да осигурите среда, в която членовете на екипа се чувстват сигурни да споделят необичайни идеи без страх от подигравки. Третият подход е балансирано участие. Трябва да гарантирате, че всички имат възможност да допринесат, като предотвратите доминирането на силни гласове в творческите дискусии. Следващият подход е конструктивен конфликт. Ще трябва да насърчавате уважително несъгласие и предизвикване на идеи, за да подобрявате и усъвършенствате концепциите. Последният подход е използване на колаборативни платформи. Най-добре е да използвате дигитални и физически инструменти, които позволяват споделено развитие на идеи и надграждане върху приносите на другите. Важен аспект от развитието на вашите творчески умения е самооценката и рефлексията. Разбирането на вашите творчески силни и слаби страни помага да насочите усилията си към развитие. Помислете за следните измерения на творческите способности. Първото измерение е лекота. Колко лесно можете да генерирате множество идеи.
Второто е гъвкавост. Колко добре се адаптирате и разглеждате различни подходи. Третото е оригиналност. Колко нови и уникални са вашите идеи. Четвъртото е разработване. Колко добре развивате и разширявате първоначални концепции. Петото е толерантност към риск. Колко комфортно се чувствате с несигурност и потенциален провал. Шестото е любознателност. Колко активно търсите нова информация и преживявания. Последното измерение е постоянство. Колко добре устоявате на творчески предизвикателства. Накрая, нека обсъдим как да създадете среди, които подхранват креативността, както за себе си, така и за вашия екип. Първата среда е физическото пространство. Подредете своето работно пространство така, че да стимулира креативността, с естествена светлина, растения, вдъхновяващи предмети и зони както за сътрудничество, така и за концентрация насаме. Втората среда е свързана с управление на времето. Планирайте отделно време за творческо мислене. Защитавайте това време от прекъсвания и рутинни задачи. Третата среда е психологическото пространство. Създайте умствено пространство чрез практикуване на осъзнатост, вземане на почивки и периодично изключване от технологии. Четвъртата среда е свързана с стимулиращо потребление на информация. Подбирайте каква информация консумирате, търсете провокиращи мисленето книги, подкасти, изкуство и разговори. Петата среда е свързана с игривостта. Включвайте елементи на игра и хумор в работния процес. Игривостта намалява напрежението и отваря ума за нови възможности. В този урок открихме, че любознателността подтиква изследване и откриване, захранвайки творческия процес, че премереното поемане на риск позволява на предприемачите да преследват творчески идеи въпреки несигурността, че колаборативните подходи подобряват креативността чрез разнообразни перспективи и споделено развитие, че самооценката помага да се идентифицират конкретни области за творческо израстване и че средата, която създаваме, значително влияе върху нашия творчески капацитет. Благодаря ви, че гледахте това видео за уменията и нагласите за креативност в предприемачеството. Преди да продължите, моля, отговорете на следващите 5 въпроса, за да проверите разбирането си на концепциите, които разгледахме. Ще се видим в следващия урок.